Здравейте, възлюбени! Всъщност се оказа, че предните записи са добре, но от тук до 10-та глава хич не ми харесваше звука, беше много тих, затова ги презаписвам с нови настройки. Значи, стигнахме до Битие 6-та глава. Отче, благодаря ти, че и днес имам достъп до Твоето свято Слово. Моля те, помогни ни да го разбираме, да го приемаме в сърцата си и да може да го живеем. Амин. Битие 6 глава. Като започнаха хората да се умножават по лицето на земята и им се раждаха дъщери, Божиите синове, в други преводи е ангелите, като гледаха, че човешките дъщери бяха красиви, вземаха си за жени от всички, които избираха. Тогава Господ каза: Духът ми няма да пребъде или да остава да се съди с тях вечно в човека, защото той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. В онези дни имаше великани по земята, буквално онези, които повалят другите. А и след това, след като Божиите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове, това бяха онези силни и знаменити старовременни мъже. И Господ видя, че се умножаваше злината на човека по земята и че всичките въображения на мислите на сърцето му бяха само зло цял ден. И Господ се разкая, че беше създал човека на земята и се огорчи в сърцето си. И Господ каза: Ще изтребя от лицето на земята човека, когото създадох, от човек до добитък, до пълзящи и до небесни птици, понеже се разкаях, че ги направих. А Ной намери благоволение пред Господа. Ето родословието или историята на Ной. Ной беше човек праведен, непорочен между съвременниците си. Ной ходеше по Бога. Оригиналната еврейска дума «ходеше по Бога» е с богато значение и в зависимост от контекста може да се преведе като цялостен, безукорен, съвършен, образцов, целомъдрен, честен, чист, верен. И Ной роди трима сина – Сим, Хам и Яфет. И земята се поквари пред Бога, земята се напълни с насилие. И Бог видя земята и ето, тя беше покварена, защото всяка плът беше покварила или погубила пътя си на земята. И Бог каза на Ной: Краят на всяка плът дойде пред мен, защото земята се напълни с насилие чрез тях. И ето, ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег, еврейската дума, буквалната всъщност е съндък, от гоферово дърво. Да направиш в ковчега стаи и да ги измажеш отвътре и отвън с смола. Направи го така. Дължината на ковчега да бъде 300 лакътя, ширината му 50 лакътя, а височината му 30 лакътя. Прозорец направи на ковчега, като го изкараш един лакът нагоре и покрив. Направи на ковчега според лакъта го изгради отдолу нагоре, а вратата на ковчега постави отстрани. Направи го с долен, среден и горен етаж. И ето, аз ще докарам на земята потоп от вода, за да изтребя под небето всяка плът, която има в себе си жизнено дихание. Всичко, което се намира на земята, ще измре. Но с теб ще поставя завета си и ще влезеш в ковчега ти, синовете ти, жената ти и жените на синовете ти с теб. И от всяко живо същество, от всяка плът, да вкараш ковчега по две от всеки вид, за да опазиш живота им със себе си, мъжко и женско да бъдат, от птиците според вида им, от добитъка според вида му и от всички пълзящи земни животни според вида им, по две от всички да влязат при теб, за да им опазиш живота, а ти вземи всякаква храна, която се яде, и я събери при себе си, за да послужи за храна на теб и на тях. И Ной извърши всичко, както му заповяда Бог, така направи.